Здравейте, приятели! Аз съм Ендрико и днеска ще играя Minecraft на PlayStation 4 Pro 1 TB. Ако искате, ето го джойстика. Всичко работи, ето. Ето. Всичко работи. Само че чакам само да стане сутрин и почваме. Аз искам да ви разкажа повече за мен и за PlayStation, за играта. Тази игра е напълно безплатна. Аз си я свалих без пари е. Може само да си я свалите, ако имате PlayStation 4. Рико! О, Давай ти преберем сахар долу. Ото. Сокъра са. какво? Котка сокъра са. О, таблети кара клипи. Сарка. Давай ти пребери сахар долу, му дай всичко. Му дай!